Не знам къде намирате това желание за злоба и за злобене, сте супер неинициативни в всичко друго. И единственото, което можете спрямо мен, е да злобеете, да ми пишете анонимно. Като се разминавам с някой от вас по коридорите, защото не знам кои сте вие, никой нищо да не ми казва. И едва ли не така си свеждате главите, когато ви погледна. И просто не се занимавайте с мене, каза всичко по-надолу в един клип. Просто с мен и със семейството ми не желая повече. Нито е така ме гледайте. Мислете си колко съм смотана, колко съм надута, как е така, само съм си избивала комплекси и така нататък. Просто останете си с това впечатление, не ме грее, защото ако бяхте от близките ми хора, те изобщо не са на това мнение, дори се смеят на това, което пишете тук. И да, това е. Просто се осъзнайте, защото наистина лазите ми по нервите и просто не ме карите някакви такива други начини да намеря кои сте. И буквално искам да ви съсипа живота, защото вече това наистина, което го правите с мен, се превръща като психическа атака, защото аз много стоп трябва да се оглеждам дали ще има някой, който примерно зяпа баща ми, защото знам, че то същия някой ще си измисли нещо по-късно и ще го напише анонимно тук.